Да направя една бърза добавка за Венецуела, защото ситуацията се проясни. Значи, четейки обвиненията на прокурора на щатите, на този измислен обвинителен акт и измисления прокурор и тая измислена държава, за която вина има другаря Колумб, прави впечатление, че към министъра на отбраната обвинение няма и към настоящия президент, който трябва да заеме поста, Делси Родригес, също няма обвинение. Сега я превеждам на български език. Щом американците не обвиняват министъра на отбраната, значи той е бил в заговора. Това е толкова еднозначно, колкото и аз ще се казвам Тодор. Защото за разлика от тях, Кабелю е обвиняем и още доста други хора от боливарските кланови са обвиняеми. А в обвинителния акт министъра на отбраната е пропуснат. Което прояснява вече обстановката изрично. Няма как не Делта Форса ми, не знам кой форс, за 30 минути да влезе в чужда столица, да обезвреди охрана, да влезе в президентски дворец, да открадне президента и да си тръгне цялото това нещо за 30 минути. Те до собствената си туалетна ли могат да отидат за 30 минути? Няма как това нещо да се случи, ако не са изпълнени две условия. Първото условие е, че всичко е било не просто предварително нагласено, а президента е бил опакован и вързан и те просто са им го дали на портала да си го качат в хеликоптера. И второто нещо е, че министъра на отбраната е издал категорична заповед да не се прави нищо по земя. Просто няма как това без него участие се случи, защото излязоха вече страшно много кадри и видеа как се разхождат американски хеликоптери из Каракас като на парад. Но пак ви казвам, факта, че той не присъства в обвинителния акт, говори... Направо си говори за предателство едно към едно. Другия момент, който е, понеже излезаха много така разсъждения, че те измрежите, че видиш ли имало някакъв договорняк с Русия, с Китай и така нататък. Натъртвам. Китай имат най-голям интерес да запазят Венецуела. Китай. Русия също имат интерес опосредствено, защото американците получават ресурси. Върнете се към моята сводка. Те се обезпечават с ресурси с редкоземни метали няколко поколения за напред. И за тези, които не знаят, Венецуела е страната с най-много петролни залежи. И доказани, и недоказани в света. Много повече, отколкото има Саудитска Арабия. Просто се заинтересувайте по въпроса. То посредствено американците си решават ресурсния глад за едно-две поколения за напред. Така че Китай имат най-голям интерес от това нещо. За договорняка, как да ви кажа, договореност между великите сили има и тя е негласна. Първо, към днешна дата в света самостоятелни държави няма. Целият то, аз съм го казвал многократно, целият то патриотизъм, който го гледате, дето излизат там по щаите и викат, ние можем сами, нали, над всичко и така. Това са пълни глупости за наивници, за хора, които вярват дядо Мраз. Нито една държава не е самостоятелна и не може да прави абсолютно нищо самостоятелно. Националните парламенти са просто едно голямо нищо. От тях нищо не зависи. От никой нищо не зависи. Просто света става, и той вече е станал многополюсен, триполярен. Китай, Русия и Съединените щати, и цялата политика се ръководи и се движи от тези центрови. Тук всяка една държава съвсем спокойно може да се ликвидира и парламент и всичко останало. Да си назначи един кмет, който да управлява държавата с една администрация и командите да идват съответно от Вашингтон, от Кремъл и от Пекин. Това е жестоката прагматична реалност. Дали на нас ни харесва, дали не ни харесва, това е към днешна дата положението. И ние просто трябва да се ориентираме или да се подчиняваме на Кремъл, или на Вашингтон, или на Пекин. Няма друг вариант. Аз говоря какви са фактите, какво е към днешна дата, не говоря фантазии, не говоря какво ми се иска на мен или какво ви се иска на вас. Нали, на много хора много ни се иска. Но в момента света е разделен на три. И се вижда как всяка една велика сила си има периметър и си върше в двора. Това означава, че Китай също така ще си вземе Тайван, като преди това също ще направи един такъв договорняк с щатите, както щатите в момента гарантираха на Китай, че той ще продължи да си получава петрола от Венецуела и китайските компании няма да бъдат засегнати. Вие ще видите, че наистина няма да бъдат засегнати. По същия начин Китай
ще оставя американците да си изтеглят производство на полупроводници, да си вземат ТСМК и тогава евентуално могат да си вземат и Тайван. По същия начин Русия може да си прибере и Украйна, и половина Европа, и цяла Европа, и каквото и дойде на акъла. Просто такъв стана света. Това са обективните реалности. Тук няма идеология. Тук има три велики сили, които имат имперско самосъзнание и трите и си действат според техните интереси. И нашия път е да бъдем в орбита на тази велика сила, която идеологически, цивилизационно и ресурсно е най-близка до нас и с която ни е най-изгодно. Повтарям, най-изгодно. Не да вървим против собствения си джоб, а да вървим там, където ни е изгодно. Забравете за всякакви идеологии, политики, демокрации и така нататък. И вече виждате, че новия световен ред, едно време се шегуваха хората, че ако не слушаш, идва газката в 2 часа и те прибира и те кара в Белени. Хората си спомнят. Сега вече вместо газка имаме хеликоптер. Има хеликоптера и не е в 2 часа, ами е в 4 сутринта, времето се измести. Качвате на хеликоптера, не е с газка, няма да друса. Прибирате и те карат Гуантанамо. Или там, където се дойде. Просто нищо старо не е забравено. Така че да, великите сили си действат, всяка в своята територия. И това ще е занапред. Къде е Европа? Европа е никъде. Европа в момента може да прочетете европейската преса и вие ще разберете, че те не знаят какво правят. Половината европейски издания говорят, че това е грубо нарушение на правата, суверенитета и мира. Говорим за съюзници на щатите. Другата половина мълчат, третата половина ги подкрепят. Няма позиция, няма нищо. Европа е никъде и тя ще остане никъде, защото няма ресурс. Това е ситуацията с Венецуела. Просто си има договорка, много сериозна договорка. Министъра на отбраната е вътре, стана ясно вече. Аз като прочетох обвинителния акт, всичко лъсна. Американците ще си вземат Венецуела, да, на места, пак казвам, въпреки всички договорки, няма да им е лесно на място и там може да се повтори и либийския, и сирийския сценарий, защото има страшно много пари, защото има много могъщи наркокартели и като говорим за наркокартели, много хора си представят някакви банди. Не говорим за банди. Говорим за десетки хиляди въоръжени хора с бронетехника. Това представлява един наркокартел. Има картели, които имат до 50 000 души въоръжени с тежко оръжие. Това са си на практика едни мини армии. Така че нещата на терен може да не минат толкова гладко, колкото си мислят американците. Но всичко е договорено на местна почва, изключително на местна почва. А другите велики сили дали са знаели или дали не са знаели, това няма никакво значение. Защото все повече започва да се действа така, че всяка велика сила си има някакъв периметър на влияние и вече се очертава, че в този периметър на влияние тя прави каквото си иска. Китай в неговия, Щатите в неговия, Русия в нейния. И не се позволяват колизии. Това, което виждаме, че колизии вече все по-малко и по-малко се допускат. Защото великите сили, визирам Щатите, Русия и Китай, са достатъчно могъщи и достатъчно силни да се навредят сами на себе си и то до степен, до която и те да се затрият и човечеството да затрият. Тоест победа не може да има. Единствено, може би, в това отношение изключение е Русия, която към днешна дата разполага с най-съвременната ядрена триада и най-съвременните оръжия и тя може да нанесе непропорционално голям удар на другите, който те не могат да я го върнат. Но Китай напредва много бързо и особено пътя на изкуствения интелект и аз прогнозирам, че до 10-15 години може да има паритет на силите, ако Русия не направи нов качествен скок. Така че това е ситуацията. Приключи всичко с Венецуела. От тук нататък можем да видим единствено либийски или сирийски сценарии и разделени, и цепени, и то ако се активират на местна почва, местните феодали и кланови, което може да продължи дълги години. Благодаря ви.